силно. Дай ни духай. Силно. Давай. Айде, духай баба да пляска. Духай първо, духни силно. Първо духни. Силно. Силно. Айде. Пак. Той първият път сам се ги дъх. Айде, да. По-отблизо, по-отблизо. По-отблизо. Навиди се, браво, навиди се. Айде, бабо, духай. Айде, духай. Дай да духнем. Какво може да имаш така? Какво стана сега? Угасна. Да. Виж как е изпрасна. Да. Дръжките. Не, то не се пи, бабо, то е свеж. Восък не се пи. Само се гледа. И тук.